не научив нищо от зборовите, що баба ми ми ги кажуваше цял живот. Станав зависник, пари секс. Тето су моментално. Права класа мизери. Што правиш, баба? Не знам, баба. Забрави в нещо. Што правиш, баба? Не знам, баба. Лошо не ли? Ей, баба ми се появи пред очите. Още тоя не го бе видел в моят живот. Трябваше се да зборовите, що ти ги кажа в кого беше дете. То, що го правиш моментално, то само във белите го хора. То си зави с какви си от теб, човек без характер. То е знак да където ти е грижа за нищо, не можеш да станеш голям човек, ако си зави си направи за секс. Ти си от теб, никой път не може да се издигнеш, да го издигнеш твоята малост от твоето обесуване. А що да направя, баба? Проди се на боксерски нападък, и ако не се родиш на боксерски нападък, тренинзик и завърши чисто като чичат. Никой път няма да имаш деца на своя човек. Никой път няма да имаш шанса да почувстваш фамилия от твоя живот. Ти си концентриран на целите от деца. Ей, кем да завършим како чичо ми. Си да знае дека не е нормален. Най-вероятно, ако продължам с овен начин на живот, ке умрам како никой до сега в моята фамилия. Най-вероятно, ке завършам и аз како чичо. От тази момент, нещо ми се всива мозък. То беше само секунда. Останах да размислувам старите патики пото. Никогаш не си имам можност да вирам в моят живот. Всеко път съм го взимал точно с морал. Никогаш не си имам повече опции за да изберам. Всеко път имаше само един излез. На улицата. Мога да победам на една кръв.